cacete, hein? Que tu гавка? Ну, на ней хорошо мать. Да? Все пока с месяц три раза знать, что взял по бассейну. Ако искаш отгоре на тревата, ама... Малко е тука поне да го дръпнем, а не част от детето да е на сянка, така? Добре, добре, добре. Кажи, няма само вие да имате басейни, аз искам да имам. Много интересно да се става, нали? Да. Сиренце. Не, не е за ядене това. То не се ли отмива от вода? Не, пише, че е устойчиво. Течи. Тея. Тея. Супер е така. С тази шапка като някой рибар. Ще гледаш ли и аз да влязам? Аз ще ходя да преместям колата сега. Айде, цел ден си в басейна. Изчакай малко. И къде да я местиш сега колата? Ще я вкарам в гаража да не седи да се пъча. А, тя отвън. Отвънка. Нали правих такова? Тей, чей. Тея. Тея. Ах, Николай! Тея. Готичка му. Равен свърши. Тоест нищо не направи. Голова. Другия матч може въобще да не го пуснат. Много слабо.